ближе. На жертвы, на коммунистический режим. Та еврейская тема много хоров, на 30 000 пылгари бяха загинули от террора на коммунисты след 44 година. И пока не хмет один от свидетелей на тот террор, хоть 14 годин пеше затвора на коммунизма. Иван Григоров, Бехискал да дойде Иван Григоров и докаже за свою та судьба престижи 14 годин. Уважаемые дамы и господа, если стремишь на человека за счастье, често го прави плячка на различные утопии. Една от най-жестоките утопии е комунизмът. С неговите нечовешки принципи за класова борба, за класови врагове, за класова омраза, за диктатура на пролетариата, за експроприации, той стана причина да бъдат избити хиляди и хиляди хора, за което дори Чингис Хан би му завидял. Комунизмът гадаличкаше ниските страсти на отрудените хора, като и обещаваше, че ще изградят безкласово общество, а разделяха хората на партийци и на непартийци, на врагове и на заслужили, на привилегировани и така нататък, и така нататък. На всичко отгоре, за да засили своята измама, той обяви, че социализмът е наука. Това всъщност беше една от големите лъжи, тъй като науката излича своите истини и закони след многократни лабораторни и практически опити. А теорията на комунизмът беше създадена от един безделник, който разнисваше докладите на фабричните инспектори в Британският музей. Така че навсякъде, където комунизмът се установи, наложи диктатура и превърна хората от граждани с права и свободи в работни единици, подчинени на партийния комитет. И те бяха длъжни да мислят така, както са директивите на Централния комитет. За щастие, свободолюбивият дух на европейските народи смъкна тая диктатура. И народите се освободиха. Въздишките на хората, мъките на арестуваните, за което говорят километричните душета, които сега се разкриват, показват една жестока действителност, която за щастие е отминала. Железната завеса се разкъса, Берлинската стена се срути и подените развалини загина призракът на комунизма, с който Маркс плашеше Европа. Обаче от разложението на трупа на този призрак продължава да се носи отровна воня и нашата задача е да вземем хигиенни и санитарни мерки срещу тази отрова. А за себе си нека да пазим и никога да не забравяме споменът за октомврийската революция, когато са останали само две неща. Запустелият музей на Ленин и грамадата човешки кости на избитите от комунизма граждани. Благодаря. Благодаря.